Здравейте, ние сме Баз Дила Радио Варна и днес при нас имаме едно Renault GT Sport. И днес исках да ви покажа нещо малко по-различно от стандартните неща, а именно шумо-топлоизолация, която правим тук при нас. И звуко, разбира се, основното е за звука. Ето как изглежда колата преди. И как изглежда след. Като разбира се, това не е довършено, има още работа по нея. Но за да се придобие представа, съответно ще бъде изолиран и багажника на автомобила. Резервната гума, всичко ще бъде направено в изолация. Ако искате да му изолирате и вашия автомобил, заповядайте при нас.